Добре дошли хора в новия ми канал, който се казва Крис Кафе. Абонирайте се и харесвайте. Не знам. Сега спягам, има кучета, такъв куче. Това ми е канал само за шортове и тези шортове ще са около 180 секунди за хора. Абонирайте се и се абонирайте за Крис Кафзиев. Крис е на български Кафзиев. Това канал Крис на английски, Кафзиев на български. Само не изкажа. Крис на английски, Кафзиев на български. Другия канал Крис Кафзиев на български, всичко. Съм със снимка пак на мене. Така, това ми е ново. За първи път 180 секунди. Кажете долу в коментарите колко минути са това. 100 и 180 секунди. Така. Това са. Спорете в коментарите. И това беше от Крис Кафзиев. Крис на английски Кафзиев. И се абонирайте за Крис на български Крис Кафзиев и на английски Крис Кафзиев на български. Чао! Това беше от мен.